Здравейте, ще ме гледате, аз съм Рудолф и днес ще ви покажа как да сложите интро на клип. Така, първо цъкате Import Media, търсите си интрото, където ви е запазено, цъкате Open. Добре, пак цъкате Import Media, цъкате на някакво клипче, само където са запаметени клиповете, там цъкате, моля, ето тук. Примерите на този на CS1.6, цъкате десен бутон на клипът, на интрото, цъкате Add, тамали нещо, Playhead и го цъкате, ето виждате как се появява, ето тук. Така, слагате така. Сега цъкате пак да се копче, пак същото и вижте как се появява клипът. Но не трябва да е така, ми трябва да е ето така. Това тук на мене ми е така, не знам на вас защо е така. Правите го ето така до край. Добре. И ето виждате. Сега може да си го сложите ето тук долу и ето пускам. И клипът. Ето виждате как, аз съм го направил без звук, виждате как се съединява интро с клип. И сега ще покажа как да си го запазите. Цъкате първо Сенчар, нали, цъкате го и че си го правите на ето това, поне аз така си го правя, цъкате Next, тук пишете някои име, например клип, тук си го запазвате където си искате. Така, сега цъкате Finish. И ето виждате как ви зарежда, но аз го спирам, защото на мен не ми трябва. И така, хора, надявам се да съм бил полезен и